Един шоколад Уонка с фъчи маршмеллоу, моля. Добре, заповядай. Това е златен билет. Ти откри последния златен билет на Уонка. И то в моя магазин. Слушай, ще го купя от теб. Ще ти дам $50. И ново колело. Луд ли сте? Аз ще му дам 500. Ще ми продадеш ли твоя билет за $500, младежо? Престанете, оставете детето на мира. Слушай, не го давай на никого. Занеси го право у дома, чули? Благодаря ви. Мамо, тате, открих го! Последният златен билет, той е мой! Златен билет Уонка. Ура!